Здравейте, това не знам кой клип на Майнкрафт ми е това. Ще играя в един... Опс, ще включих Майнкрафт. Ще играя в един по-различен малко сервер. IP-то ще го има на описанието. Тук в педърче клипа ще играя на Skywars. Обаче тук... Тъкам на лаптоп. Другото тук е сега на лаптопа ми, не на компютъра. Моя лаптоп. Малко си намаля. Аз си намаля и настройка, музика, телевизия. Чакайте околната среда. Не, какво? Ще вземем това. Както ви казвам, ще взема само нужните неща, които ми трябва повече. Не взимам кофите за вода, в принцип. Тук нямаше. Не ми трябва да си. И ти имам си брава. Стрели. Голденка. И да. Аз ще се избрава. Между другото... Какво между другото? Тук. Мали, вече сме 9. Виждаме ти. Ха-ха-ха, оце го някой. Като се чуя грамотевица, значи някой е. Значи някой е умрял. Вече сме 7 човека. Вау! Идиоти! Колко много идиоти. Вече сме 6. И другото, дали да хапна голдънка, да не хапна ли. Не знам. Мисля, че няма. Само да не падна, защото преди значи. Знаете ли как се прецаках? Мали вече сме 5 човека. Не. Как лаг. Аз не си сложих бронята. Между другото, днес имам имен ден. Пишете в коментарите, ако ще ми го честитите изобщо.
Още 3. Много. Още едно. Още 3. Iron Mage. Тия стрели да се махат. И тази кирка ще стои тук. Вече сме пълни. Ето. Ай, тук. Мали, 6 човека. Хакери, мазни хакери, как минава така бе? Мазни хакери. Това ми... Как? Още най-грам заради вас. Защото... не съм... Мога да съм само 10 минути. А сега са 6 минути. 6 нещо там. Сорта. Тук беше части. Нещата ми се подробни. Обратно. О, видяхте ли? Той стреля някой, обаче не съм сигурен. О, бей! И какво? Какво? И аз не си спомням къде бях. 7 минути, още една игра, не ми какво съм правила са. Стерите с майки. Мали, джимата го тук сега. Още едно, мали. Ева, бе, брат, станахме, бе. О, мага ме бажда. Имаме голите, само една. Запуткам. Да. Не, сигурно човек отиша. Да. Виждам се на това. Как можах да скоча? Как се забързах? Ти постана 9 минути. Там 10. Никога мисля за този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, пишете в коментарите IP-та на сървъри, каквото искате там, други глупости. Еми, айде.